Здравейте! Това видео го правя от терасата на специализирана болница по рехабилитация, фамилия Стайко. От тук се открива много хубава клетка с алеи, с цветя. Включая храсти рози, дърветата има и широколисни, и иглолисни. И насреща са шезлангите и басейн. Като басейна го чистят с препарати всяка вечер след 20 часа. Има си чадори, басейна е плитък. След басейна следва ресторанта, където се храним на две смени. Аз имам право да ям и по време на първата и втората смяна, защото предимството ми е, че съм диета номер 9, което значи диета за диабетици. Обикновено от тераста снимам котките и чайките и ги качвам в YouTube канала ми Funny Cats. Ето казах чайка и тя се появи. Funny Cats, Dogs and Birds. Това е новия ми YouTube канал, предназначен за гледане от англоговорящи хора. YouTube за чужбина. Качвам кратки видеа и на видеата не говоря, само снимам животинките. Открих го на 27 май, след като изгледах 3 и по-точно 4 безплатни семинара, които ги чети Елдар Гуизаров или Гузаиров, който е роден в Уфа и разказа, че от 11 годишен е открил свой YouTube канал, който е нарекал Я гитарист. Аз съм гитарист. Показва как се учи да свири на китара, а после и самия той обучава своите абонати да свирят на китара. Тук обстановката е много добра, храната е добра. Спим в хотел. Всяка стая е с по 2 легла. При нас стаята има и кресла, което се разпъва и става за спане. Вярно, не може да се спи удобно на него, защото там, където се снаждат двете части, е много неудобно. Но удобно няма и вкъщи. А ето една черна птица, наклона на брезата. Отснова.
Simon Caspers. Доличината е басейна. И въпреки, че духа, народа сиди там и се пече. Събира тен да си лекува кривите кокали и болните стави. Ако ви е харесало видеото, сложете един палец нагоре, споделяйте в социалните мрежи, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми Валентина Псалтирова на кирилица. Абонирането е безплатно. До нови срещи!